Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Грани. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Също така за хората, които не знаят откъде да си я изтеглят, линк към нея ще оставя долу в описанието. Първата карта, на която ще играем, е офиса, а аз ще бъда шефа. Така, баба идва да ви ступа. Оле-ле, имаме две руси същества. Само че аз първо си заплювам унази с лилавата коса. Ао не, русата ще клъвне. Предсакаха я. Окей, ела тука, ела тука. Абе не бягай бе, ще те спипам. Ей, това момиче с лилавата коса предсака русото. Чакай, не, помощ. Баба се преби. Слагам този капан тук. Ела, добре, мъртва си. Я да видим кой още се крие насам. Кой е в туалетната, а? А, кой се крие тука? А сега де? Какво ми правиш? Безрамница, разкари се от тук. Остана само един човек. Басло вие, че той не се опитва да се измъкне, а по-скоро се крие някъде. Нека го потърсим. Оу, ето я. Ела тука. Как така се паднаха 4 момичета срещу мен? Ще поставя един от сам. Ох, не ми е зареди обаче. Добре, ще почакам. Поставям го тук. И тръгвам отново насам. Чувам стъпки, обаче не я виждам. Ооо, ето къде си била. Пропусна! Не ме оцели с тази гадна стреличка. Оо, не! Русо момиче ме успа. Каква безсрамница! Аааа! Точно пред теб бях! Не! Еми, съжалявам. Тук обаче идва твоя край. Я да видим сега. Ти хубаво отиваш натам. Ще преминеш от тук, но от другата страна няма да успееш май да се измъкнеш. Я да те видим сега. Штрак! Какво стана сега, а? Какво ще те правим? Ще те готвим ли? Айде да те сготвим. Изи пизи! Оу. Какво се опитваше да ми направиш ти? Не знам, ама се разпадна. О, още някой е влязал. Здравей! Ох, колко си готин! Ах, как ще те схрупкам! Къде ще ходиш, моето момче, а? Штрак! Хи-хи-хи-хи! С тази хубава тениска на Adidas. Айде! С Богом! За жалост, тък му влезе и така малко ти резнах крилцата. Ще си ги дадеш ли, че ми се приядваха пилешки крилца? Още някой? Ще дойде ли да го убия? Аз съм мръсна баба психопатка, която убива всичко по пътя си. О, не, трябва да ходим на училище. Пичове, дайте да се чупим бързо. Не мога да понасям тази сграда. Трябва да напусна. Добре, по принцип някъде тук седи дрила. Така че дайте да го намерим. Охо, този пич взе червения ключ, евала. Мале! Колко страховита баба само. Имаме много гадна учителка. Тя тръгна да ни заобикара май. Аз обаче ще я измамя. Аз съм като нинджа. Така. Минавам от тук. Опала. Супер, оу, някой ще тракнам капана. Тук имаме още едно капанче. Трябва да се пазя. Интересно къде е дрила. Тук е дъската. Ще оставя ето така. Нека погледнем какво имаме насам. Така, клещи. И имаме ли друго? Не. Взели са кролбара. Там обаче е задънен на улицата. И бабата може да ги спипа. Оставям клещите, ще взема дъската, защото тя ми е нужна за там. Поне да поставя нещо. О, ето го дрила бе. В коридора. Там някой ще умре. Вземам го и започвам да дупча, защото така е много по-трудно. Когато стените не са освободени. Нека активирам той. Така, дупча тук.
Имаме чукче по пътя. Дупча и тук. И вече стана доста по-лесничко. Също така виждам, че някои от хората знаят какво правят. И бързо ще се измъкнем от тук. Надявам се. Сега остана само и ето тази тук стена. Тук ни остава чукче, кробар, кикарта и какво още? А, и да срежем онази там жица. Нека махнем и ето тази тук стена. Да се знае просто, че всичко съм направил с дрила и той повече няма да ни трябва. Сега ще се върна да взема клещите и да резна жиците. Аз преди видях някой да държи кролбара. Не знам къде са го изтървали. О, не! Бабче! Разкарай се от мен! Остави ме! Искам да живея! Добре, уоу! Тя май чу моите молитви. Режем тук. Оставям клещите. И ще взема чукчето сега. Знаете ли, че тя може да дойде от тази страна обаче? Здравей, Гошо! Така, бабата я няма. Махам туй. Остана ни ки карта и кролбар. Къде оставиха кролбара? Това е големият въпрос. Нямам никаква идея, но започвам да се изнервям. 100% или са го скрили някъде, или са умряли в туалетната с него. Чисто е? Добре. Това е много странно. Пък да не говорим за ки картата. А! Ето къде са оставили кролбара. Не ги е срам. Аз се скъсах да обикалям. Така, махам това тук и отивам за клещите. А къде е кей картата си нямам никаква идея. Всъщност, я чакайте. По принцип, ето тук винаги зад вратата крият нещо, но не и сега. Лошо. Режем тази жица и... Само картата ни остана. Ох, погледнете къде се е крила. Нямам думи. Тък му казвах, че това училище е пълен ад. Но картата е стояла зад онези там кашончета. Добре, че случайно влязох и видях. Че иначе кога ли щях да се досетя. То винаги нещата седят на лесни места, обаче ние не се сещаме да проверим. Отварям вратите и хайде да се чупим от даскало. Така, така, така. Започнах като грани и ще завърша като грани. А вижте колко много сладкищета има. Ау! Един проблем. Не знам коя е картата, но сега ще разберем. Ох, мале, в къщата на баба съм. Елате, милички мои, да си похапна с вас. Сложих един капан там, ще сложа и един ето тук. Няма да дам на абсолютно никой да напусне моята къща. Всички ще умрете тук! Чувам ги как ходят на втория етаж. Ако искате да ви оставя да си свършите работата. Сега, разбирам, че го искате, ама съжалявам, и аз имам работа. С Бога, момче! Ти хубаво си клекнала, ама съжалявам. И на тебе трябва да тегля ножа. Уоу! Защо си без коса, бе? Умри! Умри! Другия път си пусни коса и тогава ще те пусна да живееш. Ела тук, ела. Мъртъв си? Да фак, защо е дошпрал към мен? Няма да се измъкнеш. Всъщност, тук може и да успееш да се измъкнеш, ама... Ах ти гад малка. Поставям ти капан. Правя се, че излизам. Я да видим дали ще штракне. Или пък ще дойде от тук. Не знам. Здравей, момиченце! Сега вече мисля, че няма откъде да се измъкнеш. Ах ти къде влезе? Ах ти гадинке малка, аз пък ще ти поставя капани тук. И сега ще те убия през стената, предполагам. Я да видим, ще се получи ли този трик. Получи се! Аз съм най-злата баба. И никой никога няма да се измъкне от мен. Убивам ви дори през стените, пе. Ей, колко съм лош само. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден.
Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!